Здравейте, понеже доста хора ме питат как се работи с този инструмент, който е за пробиване на гардове. Инструментът е доста прост. Да кажем, че трябва да пробиете гард с дължина 20 мм и ширина 4, избираме 3,5. Хващаме материал, който ще е за гард между двете и стягаме с болтовете. След това се разпробива на бормашина и отворите се съединяват. Интересното при този инструмент е, че тези три детайла са закалени обемно. Отворите се през равно разстояние в права линия и са минати през плосък шлайф. Размера, който влиза между двата болта, е около 55 мм.